Дами и господа, преди 10 дена имах видео за тези камиони, които минават покрай нашата улица. Ето, въобще не е повлияло на никой. Камионите продължават да минават. Тогава казах, че е въпрос на време, докато ни пукнат водопровода. Водопровода вече е спукан и тече. Днеска е дъждовно време и не мога да ви го покажа, но той вече е спукан. Искам само да попитам тези, които защитават тези камиони, които казват, че те имали всички разрешителни да минават през тази улица. Те нямат разрешение да минават по тая улица. И искам да ги попитам и да ги помоля да качат тези разрешения, да ги качат на интернет и да ни ги покажат. Освен това искам да кажа, че тези камиони, само товара на тези камиони може би 15 тона. Самите камиони с товара, някои хора казват, че са 40 тона. Не знам, между 25 и 40 тона е камиона, който минава през тази улица. Водопровода, който е по тази улица, е построен преди около 100 години и въобще не е изчисляван да минават такива тежки товари по нашата улица. Водопровода е на 1 метър дълбочина. Ето тук пред нас имаше авария, която аз се заснех и измерих. Точно от улицата до върха на водопровода е точно 1 метър. Мислите ли, че водопровода може да издържи много на тези товари? Улицата също е с много тънък асфалт, тя се пука непрекъснато. Исках само да покажа какво става, не искам се заяждам с никой, но нека цялото село, всички да бъдат информирани какво става тук при нас.